Добре дошли в нашата образователна поредица Information Matters. Здравейте на всички и добре дошли в трети епизод от поредицата Information Matters. Днес ще говорим за медийна грамотност и технологии. Заради значителните технологични промени през последните няколко десетилетия, медийната и дигиталната грамотност днес станаха по-важни от всякога. Когато се сблъскваме с дигитални технологии, които ни създават затруднения при достъпа и използването им, впоследствие ние често ги разбираме по-добре. По този начин преодоляваме дигиталната пропаст между поколенията и свързаните с това социални неравенства. Сега нека разгледаме някои от основните технологии, които оформят дигиталния ни пейзаж днес. Постоянно развиващите се дигитални устройства стават градивни елементи на нашия взаимосвързан свят. Технологията вече не е елемент ограничен до домовете или бюрата ни. Придружава ни в движение, където и да сме. В настоящия технологичен свят всичко е свързано. От интелигентните домове до устройствата в джобовете ни. Тостърът изпраща текстово съобщение до телефона ви, че хлябът е готов, а хладилникът казва на часовника ви, че нямате достатъчно мляко. Интернетът на нещата се развива едновременно с възхода на изкуствения интелект. Машините вече не просто следват команди, но учат и участват в вземането на решения, като имитират човешкия интелект. AI променя начина, по който взаимодействаме с информацията. Критичното ангажиране с тези технологии и нашите собствени устройства, следователно, е ключово за осмисленето на тази хармонизирана екосистема от устройства и технологии. Какво крие бъдещето? Какви видове технологии и тенденции се появяват? Дигитални лични асистенти, които ни разбират най-добре, самоуправляващи се автомобили. Дигиталната грамотност е нашия технологичен паспорт, който ще ни осигури ориентирането в това взаимосвързано дигитално царство със съзнание и увереност. Ключът е да бъдете отворени за взаимодействие с технологиите и да разбирате тези концепции. Но защо? Защото това ще ни позволи да навигираме въздействието на технологиите върху индивидуалното поведение, да разпознаваме нововъзникващите тенденции и технологии и да анализираме социалните последици от бъдещите иновации. Като развиваме уменията си за ориентиране в това постоянно развиващо се дигитално царство, ние преодоляваме различията между поколенията и насърчаваме едно по-приобщаващо и технологично грамотно общество. Не пропускайте останалите видеоуроци от информативната поредица и намерете още полезна информация на нашия уебсайт informationmatters.eu.